Okay, you can just follow me. Already 2 people have died or left the game. Like, what? О, има 2 пичове тук идват. О, това не е добре. Бум! Окей, чакайте. Може би ще може да убие някой. Може би ще може да убиете двамата. Емате, господин Fortnite default skin. Ако си default skin, аз honestly не знам. What the fuck? Йо, не е добра идея да стоиш на едно място. Има някой тук. О май гад, добре ли са, добре ли са? Някой ще ме кукне. Ти вече си кукнат. Хора, ако сега умрем... Сакваме на тая игра, чат. Ние съкваме толкова много! Driving in my car right after a beer. Hey, Dad. Oh my god, okay. If someone comes here, we're probably cooked, but yeah, I have a really good shotgun, let's just say. Тръгне след 1 минута заради това. Окей, има достатъчно. Това като пънеш къде е. Еди го Снайпър да. има много амбо. Има един амбо. Има един патрон. Толкова много? О, има някой тук, ние сме кукнати, maybe. О, чак трябва да пробваме това. Къде са? Over here. What? Това не е опиято! Nice. Това не е опиято! Може... О, аз не се насочвах и заради това съм го мислил сигурно. Окей, къде е това? Ето го тук. О, обаче change into weapons-ите. Вземи това ще от потовете. И ги дрънкни и двете. Да. После може да вземе Big Pot. Да. Actually. Защото... Ние знаем миналия път какво стана в Tilted Towers. Да. Никой не го е лутнал. Това е доста добре. И добър assault rifle, това е доста добре. И Fortaport, това е доста добре. За малко щеш да краучна и щеш да отиде ето тук с едно е Майнкрафт. Окей, това ще го метне ето там. Да ми балончетата. Балон! Pennywise. О, вземи нещото. Може да вземеш и помпата също. Би ли казал, че това е, че Tactical Shotgun е по-добър, Pump Shotgun е по-добър от Tactical Shotgun? Зависи, ако Pump Shotgun е да кажем Common и Tactical Shotgun е Common.
Tactical. На мен ми харесва Tactical, I guess. Така. Дай, на мен ми харесва. Alright. Намери Grenade Launcher. Супер! Аз преди една година бих казал... Джак! Има хора тук, дето ландват. Краб. Защо ландва при мене? Аз идвам. Той лядна при мене и съм може би дец. Или не съм. Да, дет съм. Ти си dead равно означава, че аз съм dead. Да. О, и ме стрелят. И мали как го клетчъпнах това. Фак. О, мага. О, мага. Как по дяволите? What the fudge? Как по дяволите беше това? Къде? Окей, някаква друга локация, дето сме били. Paradise Palms. Мисля, че там е популярна, ама... Не знам, аз не съм ходил там. Да, там хората го харесват, I guess. Окей. И спря да лаги толкова много, ама... И тук има някой. Коста пич. Окей. Кракнате. Убили го. Не, май кракнат. Нокнат, окей. Какво правиш, пич? О, tactical shotgun. О. Той какво правише, I swear. Cheat. Получих един и същ weapon 3 times. О, фадж. О, добре ли си? Кракнат ли си? Дед ли е? Или ти си дед? Кракнат! What did you... Oh shit! Окей, той е доста ступид. Give me новата Toyota. Новата Toyota, бе! Мали, че тази сквадрина е трошка! Пиш 10 от 10! Мали, това е някаква лимузина! Мале! Врум! Чакай, я стой там. Я се буксни ап. Чакай. И направи врата. Има някой, идва някой. О, ши! То си мисли, че е смарт. Мисли, че е смарт да мета гранейдове просто. Може би е, never mind. Окей, тук къде е? Баси джампскера. Да, real. Баси easy winner. Баси easy elimination. Да, много. О, двама хора ме гледат. Защото си много
Да, знам. О, тук. Окей. О, хора, погледнете ми новото троя. Новото ламбургини. Окей, дай ми патронките. Благодаря ти. Окей. Имам о, още. Упс, дропна още. Окей, сега нека да се бегаме, защото... Виж къде сме. О, имам чест. Нищо добро за мене. О, мъга, не Беги! Сторма тръгва след 2 минутки. Чакай малко. Ела тука! Ела тука! Ела тука! Виждаш ли това? Ага. Това е просто Да crazy. го взема. О, чакай! Go in. Хайде! Мали, Тойотата! Мали, виж това Ламборгини! Да. Опа. Опа, Къде опа. мога да смахна? Да видим това количество. Врум, О, врум! бипон. Wait, I wanna try. Иска да пробвам нещо, Не, махат се от мене. Run! Run! Виж, тази Тойотка май беше аз. Дан, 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 дан. Знаеш ли дан, какво дан. шиваното Тойотка, казвам ти, тя не е чак толкова хубаво, както изглежда. О, чат, ти може би си кукна. Не. Както и аз. О, чакай малко. Го... Качи се на това, скочи на това. Не знам. Боинг! Fortnite. Butter. Gamma. Marfield. Окей. Какво е? О, грапелинг хук. Искаш ли? О, не. Чакай малко. Всъщност си мислих идея. Pennywise. Чакай, гледай сега. О, дома. Просто ще отида в файта, чакай. Докато съм си мисляла. Оф, не работише. О, крап. О, крап. Има ли малки гангстерчета тук? Да, там има един. Обаче може би ще умра. Окей, няма. О, домати. Консюм. 22 човека. Консюм. Окей, сега къде е този пич? Консюм. Yummy. Consume. Yummy. Имаше някакви домати на това. О. Drink. Водка. Yummers. Водка. Водка. Окей, О, бегаме. Бегаме за живота си. Що ти имаш натам? О, чакам. О, чакай. Consume. Ела Тя ми тук. на мен малко. What the fuck? Това да Consume. не е някакъв чили спайси пепър от тези видеа. Какво е това? Просто го изяш. О, Исус Христос! Сега можеш да ходиш на вода. Не, става на Сейтан.
Това е повече като някакъв девил. Бич. Някакъв гангста девил. Йо! Consume. Конзюм. Consume. О, дай повече наркотици. Дай ми тея power. Дай ми... Те са honestly basically те са просто Run into walls. Мени през... What the? Това са просто стероиди на крак. Да, Рио. О, чу някой да се бие. Знаеш какво правим, гад някой се бие? Взимаме рокет раунчер и си ги убиваме. О, аз ги виждам и там тея. Виждаме ние от тези кутийки. Какво стане малките ми деца? О, не работише. О, аз си ми... О! Това не проработи, за жалост. Те тук ли са? О, шит! Умираш ли? Не умири без мене. Някакво да ме стреля. О, не, те имат едни от тези рокет лончери. О. То нещото. О. Това, което ти имаш, където можеш да контролираш. О, това не е окей. О, аз съм кукнат също. О. Те взеха всичките ми снайпери и неща. Аз отивам до туалетна и сега ще се върна. Окей. Хора, окей, защо ми дава тези само? И не, not this time, buddy. Не и мене. Hello, това blind ли? Този не е blind! Не, този не е blind! О май гад! Чакай малко. Може ли чакаш, господине? Защото... Аз не бих искал да умра в момента. Защото съм топ 6. Yo, what is that? Yo, what? Yeah. Какво ти стана с инвенторито? Нищо. Какво? Нищо няма с инвенторито ми. За какво говориш? Имам просто някакъв uncommon weapon. Да, някакъв common weapon. Да. Казах uncommon. Пистол. Да, виждаш ли това? Това със сигурност не е епик. Виждаш ли това, тези две легендарите, те съкват. Тръст. Ти някаква лидна за 3 секунди и аз съм стакната. Вземи ми рибот картата. О, забравих, че ти съществуваш. Това колко да има, че ме бие? Окей, все още ли имаш този стероидон крак? Не. О, чакай малко. Те за колко дълго... таковат? Някакво, не знам колко. О, това е също като моето. Не да ми вземеш снайпера. Не, литри не мога. Окей. Чорч ще трябва да свична с нещо, а пък аз не искам да свичвам с нещо. Това става малко. Да, само малко. О, някой ребутва някой от неговите си приятелчета. И този го ребутна. Сега трябва да чакаме за ребутване да е готов. Умри.
То motherfucker нещо просто го спамиш като лудо. О, здрасти. Hi, my name is Brittany, and I have new shoes. О, интернетът ми лаги. I love this. Чат казва, че съм играл Minecraft 2 за 500 години. Не казва. Вече казва Fortnite. Не ме убивай! Fortnite. Не ме убивай! О, чакай, той горе, не тук! I'll get cooked. Womp, ти съкваш. Чат, на къде си мислиш, че отиваш, господине? Аз съм единствен, дето може... What the fuck? Паси джъмскера! Обяни си хелта. Не знам. Аз съм ретардец. Имаш ли хилове, мразя те? Убих те без никаква причина. Аз забрах, че ако не... Медкит, чакай малко. Нема да те ревайвам за сега. Нема да си рискувам живота да те ревайвна. И аз съм dead, probably. Аз съм really dead. Чакай малко, това мъсъл ли е? Това е мисъл ли е, дето чувам? Надявам се... Количката! Не. Тя нали е супер бавна.